скъпи, днес играем Creativers и ще ви покажем какво сме направили в... И да почка с ние, вече нямаше да бъде интересно. Ето това не са които правим, това е моята, това на плеера. Ето така са отвътре, имаме малко неща. Малко. Сега събираме ето това дървото, като виждате. Ще го ползваме за база и ще ползваме едни фърната, където също играят играта. Ще има на някакво скришно място. Вътре ще оставим абсолютно шишарки, такива неща, където и двамата имаме по един стак, събирахме. Аз събирате. Сега ще ви покажа и това. Сме направили. Ей, тук. Всичко е скрито, преместено, по неважни неща. Аз майче от този сервер не съм качвал. Къде си? Телепортира се до старата база. Апартамента? Да. Едния блок, който бяхме. Един много газен силар. Чакай. Чакаме него. Вау, че ми бъде. Отнени да го направим. Аз съм долу при блока. Ще гледам как идва. Тече водата. Кажем един трихаус. Кажем, той е някъде там трихаус. Първо блока. Ние от нашите гранди. Вътре не е пълен, защото е пълен. Мен ме мързи да го направя както трябва. Е това са, малко е fucking shit, ама за мен е малко много време изкачва. Малко. Това е... Опа, това не е го. Е, това е. Тук сме купили тия неща. Това не е тук. Тия. Аз купих трихауса. Да взема. Окей, то няма да взема. Това го построихме. Сега ще ви кажа точно за колко. Някъде 2 дена. Аз почнах кулата нагоре, той почна отдолу стените, където огражда. Там ни е червеното ни е. Там е червеното ни е често нещо, но не ме смутинат. Сега ще ви покажа и темата за... Да, ще покажа. По неща са мои, освен това. Това на Дани. Това. Всички други. О, аз имах някъде шапка, но ще му сложа. Окей. Това много се горди с нея. Просто... И на мен, нали знаете къде е флават, където и плюят такива неща. Избягаме един, имах син такъв, ти на кипа. Къде е шапката на му? Ехо, шапката ми е... Шапката е врага. В базата, в базата. Почна тук нещо като... Не мога да го обясня. Че лагва от време на време. Това е нещо като... където се вътре на горния етаж, на държат инструменти, такива неща. Гордея се просто с този сенсор тук. Просто това е изчислено. Това е нещо, където построихме за 2 дни. Горе направихме газебо. И от малко време ще отключим това, където се прави. И горе не мога да мога да тук. Погледни пред Абу Даби Луф. Това е така. Така добре. Само. Да, е като честрум, вътре има честове.
Това беше пълно с... изпразих и го отнесох в старата база. Тук има някакви неща. Не са важни. Ето ни... Тук диамантната броня да взема. Не ми трябва. Имаме... Първо направим тази жълта къща. След това открих, че мога да показва и тук. Аз го засложих на друго място и построих в такава къща. За като съжалявам. Ми трябваше. Странно. Това също доста бързо го построим. 3 дни ни отне... Да, 3 някъде. При положение, че горе... Това... Не да се качиш, горе може да слезнеш. И имахме един проблем. Проблемът е, че ни оставяха още 200 такива. Ние не знаем къде е това. По едно време аз започвам да слагам нагоре, ще виждам да е нагоре. И после открих, това се ни го покаже, че тук трябва да слагам ща. Направихме го, това горе. И много малък проблем. Че после по нормалния начин, но трябва така просто. Аз знам, го направихме. Сега постигнем. Ще покажа базата. Ще е някакво. Го построих половин час, сме го време за къде. Вътре имаше една древногрия, не е построя, да направя. Нашия май, който го огради. Опа. Как голям. Така мишче. Добре. Не, защо техни? Така, добре. Така, добре. Една древна статуя. Това не е обида. Това е на древногръцка статуя. Това е пусти. Аз я лавата ли секунди. Противиш. Свиня. Аз с бандикама, защото снимам с бандикам и тук горе мога да имате където пише бандикам, мога да имате някой надпис, който мога да ви дразни. И мен ме дразни. И искам да се пробвам да го кача в... Спиме. Да. Сега може би ще ви покажа как строи базата. Тя няма да е много голяма, вътре ще сложим 2 честа. Такива дървени. Не дървени, такива. Където ще правим за... наблюдаваме. Не, сложим вода. Боевете! Да бе, за боевете там сложим всички неща, такива. Ще съберем такива зелени гол. What the fuck, Аз имам в мен 70. Той аз имам в мене 90. The fuck? То Windows 10. Имам 99, такива стъда бомби ще вземем, такива ще направим хилинг по... не, трябва да направим хилинг potion. Виж ма, гледай. Бъде нищо такова. Виж ма. Гледай. Да знам го това. Искам да ме... Хилинг potion. Тия бе, ви. Нямам отключени. Виж, Да. сам дето... имам, бе. Правя... Имам 32 в мен, ще стигнат. Още мога да направя. Ще направя още. Имаме 40. Аз ги взимам, дето. Чакай, ще те метна още. 15. Добре, тук има бяла киба. Пак се пупвам, Вау! Трябва още... кафе. 23, Аркстон. Още. Пусна 8 порча. Хиро. Да. Ма такива корча. Ето ти и такива. Хилинг potion. Да си имаш. Защото я имам 49 в мен. И в базата... Хайде сега. Къде ще ходим? Да правим базата. Ще
Ще направим на дърво. Аз имам дърво, от мен е един стак. Само дете ще ми трябва 2 свободни честа. Ето тия. Вътре поставя нещата. Защото вие не знаете, ние си имаме... Ние си имаме нещо като... Как ви го кажа... Значи ние се напак... Се бием срещу още 2-3. Ние ще репираме. Някакви 4-5 човек се събираме. Някаква идея сте се събираме. Много рядко, да. Време се... Всеки си отбори. Ние сме редни имаме са. Отидах до Бялата къща. До Леново. И какво си? Там тук е някакъв... Сталя. Кирата ли е? Сега блеска сталя. О, на къде мога да е? Къде е? Тук в това. Сега ще паузирам и ще ви покажа клипа, как стана на базата. Завършния тук в театър. Може би ще бъде епизод на война. Да, епизод на война с Пиро и Пледър. Да. Добре, паузирам клипа и се връщам, когато направим базата. Не бе! Да, пирам го. И така, пичи, тук съм. Почвам клипа. Това става базата е тук. Вътре и... Това тук са неща за... Моя... Оставихме хилинки, такива глупости. Сложи ми телепорт. Той аз спомнах. Или не ми пука, аз нямам. Аз спомнах. Аз нямам знам. Окей, ти... Чакай. Ти нямаш важни. Взимай вода и екстрактори. Да, екстрактори. Ще си ги върна, не още. Да, Иска да покажа отвътре това. Почти не се забелязва. От тук ни, това ни е тук. Аз съм вече. Да. Тук ни е бата, тя в Бялата къща и хаса. Мога да се забележи. Трябва това да виждам максимум. Човек, екстрактор имаш ли? Хайде са. Има ли? Че аз ще ти дам твоите. Само да дам там. Много силен. Тук съм. Това е тук. Къде си? Че аз само да дам нещата. Сложно. Добре, аз смайша за това. Не още. О, фак, пак. Това ще края на епизода. Ако ви харесва, дайте